Започва съвместния подкаст «Професия с мисия». В него ще участват 4 студенти от Медицинския университет Варна, филиал Велико Търново. Въпросите ще задаваме ние, учениците от хуманитарната гимназия Габи, Ая, Трейси и Даниел. Студентите, с които ще разговаряме, са Румина Трифонова, акушерка; Ферхан Марков, студент, специалност акушерка; Людмила Иванова, медицинска сестра, и Биляна Станчева, медицинска сестра. Моят първи въпрос е: как избрахте да учите в филиала на Медицински университет Варна в Велико Търново? Избрах да уча в филиала в Велико Търново, защото предлага качествено обучение на всички кадри, които са завършили тук, и освен това предлага практика в болницата, още от първи курс, първи семестър. А какво ви мотивира да станете медицинска сестра или акушерка? Още от малка мечтах да се занимавам нещо свързано с медицината и когато подбирах какво точно да запиша, избрах акушерка, защото тя е тази, която поема първия живот при раждането. А имахте ли съмнение в началото и как ги преодоляхте? Според мен в началото всички имат съмнения и ако се чудят дали ще се справят, винаги има някой, който ги подкрепя. Този някой е преподавателят и неговите колеги, за да станат по-уверени. Как протича обучението в филиала в Велико Търново? Обучението в филиала е изключително качествено, интересно, предоставя много възможности за студентите и още при първото си посещение на лекция или практика имах възможност да се запозная с толкова много неща и да имам реален достиг до пациентите и да осъзная какъв е и смисъла на сестринската професия. Кое беше най-интересното или най-изненадващото нещо, което научихте? Ако трябва да съм честна, не мога да опиша най-интересното или най-изненадващото, защото със всяка една практика и в продължение на посещенията си в болницата и запознаването и с пациентите и със своите колеги осъзнах, че винаги има нещо по-изненадващо просто. Колко практика има по време на обучението? Практиката е изключително много. На фона на това също има и много теория. Но смятам, че тя е достатъчно и даже може да се допълни и още практика, за да може студентите да са по-добре подготвени за в бъдеще, когато започнат работа в реална среда. Трудно ли е да се учи и как се справяте с натоварването? Със сигурност е трудно, но благодарение на сплотеността на моя курс, благодарение на преподавателите и разбира се и на семейството си, всичко се превъзмогва. Как изглежда един ваш работен ден? Един работен ден няма нищо общо с предходен, но всеки един е пълен с много адреналин, тъй като в операционна зала винаги има нещо индивидуално към пациент с различни диагнози, подходът е различен и грижата е различна, но като цяло за мен удовлетворяващ всеки един. Минава се визитация сутрин, правят се превръзки, след това в операционна зала, планувани операции, понякога и спешни. Всичко се систематизира. Кое е най-хубавото в работата ви? Най-хубавото в работата е когато видиш оздравял пациент и го изпращаш, ходиш на 2 крака и можеш да се грижи за себе си, да полага грижи за себе си самичък. А кои са най-големите предизвикателства? Когато трябва да съобщиш, т.е. пациента вече му е съобщено за някакво заболяване, което няма лечение и тук медицинската сестра трябва да окаже подкрепа на пациента. За мен това е най-голямото предизвикателство. Какви качества трябва да има един добър медицински специалист? Със сигурност да бъде много дисциплиниран, да може да работи в екип, но да не забравя, че срещу него стоят пациенти, т.е. да не приема работата като един вид на конвейер, трябва да има емпатия към пациентите. Имате ли момент от работата си, който никога няма да забравите? Да, първото раждане, което водих,
Това е чувство, което много трудно може да се опише, то просто трябва да се изпита. Как се справяте с трудни или емоционални ситуации? В момента се опитвам да се държа адекватно и се старая да не показвам емоциите си. Какво ви дава най-голямо удовлетворение? Най-голямото удовлетворение е да чуеш благодаря от човек в най-трудния му момент. Какво бихте казали на ученик като мен, който се колебае дали да избере тази професия? Бих казал да слуша вътрешното си усещане и да не се влияе от мнението на останалите. Кои митове за професията бихте искали да развенчаете? Може би най-големият мит е, че тези професии са женски професии. Истината е, че полът няма значение, когато правиш нещо със сърце и желание. Какви възможности за развитие има след завършване на Медицински университет в Велико Търново? След завършване може да запише магистърска степен, примерно управление на здравни грижи или здравен менеджмент, което ни дава възможност да управляваме отделения, също така и да имаме собствена практика. Има ли възможности за работа в чужбина? Разбира се, че има възможност за работа в чужбина. С дипломите, които ни бъдат предоставени от Медицински университет Варна, ние имаме възможност да работим във всяка една държава, която е в Европейския съюз, така че отговорът е да. Може ли да се специализира допълнително? Специално при медицинските сестри съм запозната, че има много специализации, свързани с анестезиологията, с операционна зала, дори с спешно отделение. Как виждате развитието на професията в следващите години? Професията е от изключителна важност. Тя ще продължава да се развива. На фона на това и технологиите се развиват, което означава, че развитието ще продължава. Винаги ще има нужда от кадри и следователно тя ще бъде предоставена и от университета. Ако трябва да опишете професията си с 3 думи, кои биха били те? Отговорност, грижа и удовлетвореност. Какво бихте казали на себе си, ако можехте да се върнете в 12-ти клас? Със сигурност бих си казала, не се отказвай, ти можеш. Кафе или сън предпочитате след нощна смяна? Ами зависи от нощната смяна, но определено сън. Искам да попитам студентите, кой е най-запомнящият се момент от тяхната работа? Да, или тези, които в момента упражняват тази професия. Аз казах кой е този момент, който няма да го забравя. Преди една година, на 25 март в 11 без 10. Аз като операционна сестра, една от първите ми операции вече като дипломирана медицинска сестра, изкарала курс за операционна сестра. Тоест официално вече съм си действаща операционна медицинска сестра. Имахме случай на възрастна жена с перитонит, която се е държала, може би, 3 дни вкъщи, търпяла е болки, приемаме я по спешност. Жената в много увредено общо състояние, с придружаващи заболявания сърдечни, доста тежко наистина състояние. Влизаме в операционна зала, започваме с доктора, започва операцията, работим. Жената веднъж почива на масата, възкръсва, т.е. реанимираме, възкръсва втори път същото. Отново възкръсва. На третия път, за съжаление, изхода не беше положителен, но ние направихме наистина всичко, което можехме да направим, което зависи от нас. Няма да го забравя никога със сигурност. Какви са отзивите за вас на вашите пациенти? Отзивите винаги са положителни. Никога не сме имали оплаквания по никакъв начин. И искам да кажа, че полагаме абсолютно всички грижи, които можем за пациентите си. И това също се отразява и в групите на Велико Търново. Също имаме много добри отзиви, много похвали и за нашите шефове, и за нашите специалисти, така че винаги са били положителни. Аз като представител на Гороряховската болница също мога да кажа, че пациентите си тръгват с благодарност и доволни от грижите, които сме полагали, спокойствието, което сме им осигурили и
благодарността, която виждаме в очите им, за нас е повече от достатъчно. Смятате ли, че изкуственият интелект ще затрудни вашата работа? И към всички. Може би ще има някакво затруднение, но в никакъв случай няма да измести професията ни. Няма как изкуственият интелект, по какъвто и да е начин, да замени грижите, емпатията и това, което ние им предоставяме. Невъзможно е. В операционна зала медицинската сестра има доста сериозна отговорност относно спазването на стерилността, подготовката на операционната маса с инструментите в зависимост от вида на операцията, която следва да се извърши. Съответно, има моменти, в които се налага и да асистира и съдейства на оператора, т.е. хирурга. Превръзка също и подготовка. Преди операцията пациентът трябва да бъде подготвен. Всъщност под надзора на медицинската сестра, санитарката трябва под подготовка на пациента, разбирайте, да бъде почистен, измит и избръснат, ако това го налага. Така завършва нашия подкаст в деня на отворени врати на Медицинския университет Варна, филиал Велико Търново.